скъпи приятели, намирате се в студиото на небезизвестната и великолепна Азия. Тук предсказваме бъдеще, тук се грижим за вас и можем да направим всичко най-добре, което е по силите, на магията, силата на свръхестественото. Изобщо не се притеснявайте да ни звъните по никакъв начин. Знаете, че ние сме тук заради вас. Ще стоим, ако трябва, 24 часа, 28 часа няма да спиме. Знаеме за вашите проблеми още преди да сте звъннали, така че само 6.80 на минута. Не се притеснявайте да звъните. Телефонът е 0716-354-18. Не се притеснявайте изобщо, ето казвам ви, ние тук лееме магии, восък и живака тече. Изобщо не се притеснявайте. Виждате тази сфера, която е супер магична. Ето, плоска от едната страна, няма нищо, но отвътре, ето първият ни зрител. Момент, ало? Момент. Ало? Да, госпожо, кажете. А Маказия? Маказия на телефона, слушам ви. Здравейте, да попитам за дъщерята. На колко 17 март 84-та година. Момент, 74-та. 17 март. Как се казвате, госпожо? Елка. Елка, откъде сте? Елка от Гоце Делчев. Елка от Гоце Делчев. Май сте звъняли и друг път, Елка. Кажете, Елка от Гоце Делчев. За дъщеря ми да попитам, бе, загуби си работата, хвана си един чукундур. Бие я, само я ебе, я бие и по курви ходи. Не дейте, защото имаме цензура, то това за... То няма лошо от една страна. Да видите съм... нещо за работа, ще си намери работа. Сега, работа. Да, Елка ще намери работа в началото на януари. Това е началото на януари. Ето тези дни, утре, други ден Елка е намерила работа. Относно мъжете, какво да ви кажа, Елка трябва малко да се погриш. Мъже ще се разведе ли със стоя? Разведе, защото тя, Елка има проблем с хигиената. Ами така е, госпожо, Ма как с хигиената? Ма тя всяка неделя се закъпе. Ама неделя се закъпе, обаче тук виждам, че... Да, може би трябва, освен къпане, трябва да имаме обезкосмяване. Има малко сега къпичка, ама сега... Няма да го правим на проблем. Вижте на сферата, госпожа. Ама момент, ето виждам в момента, тук виждам някакви косми. Има цялата, много е космата. Трябва да се пообере малко, да мине едно жилетче, едно бикче. Знаете, едно бикче, 30 стотинки. Да ви звънна след това предаването. Между другото, много държа да ми звънете след предаването и да дойде тук на място, за да се разберем. Как бяхте вие? Елка ли бяхте? Елка от Гоце Делчев. Елка, дъщеря ви как се казваше? Дъщеря ми се казва. Първо, Матка. Натка. Надето ще намери работа, Надето ще намери мъж, даже мисля, че в чужбина ще замине да го търси. Но вие много и се бъркате, Елка, на тази Натка. Трябва да ви кажа, че голяма част и голяма степен от неуспехите и в любовта се дължат на това, че вие постоянно слагате пръст в нейното колело. Така да се каже. Прът. Много ви благодаря, Маказия. Моля, много искам да ми звъннете след това. Благодаря за включването. Ще ви звънна до 24 часа да ви свърши предаването. Да звънна. Благодаря. Приятно. Всичко вече. Добро. Очаквам следващия. Добър вечер! Няма ни... Ало? Ало? Ало, да, кажете, госпожо. Здравейте. Здравейте, Иляна, познах ви. Здравейте. Иляна, 16 април... Знам, Иляна, вие всеки ден звъните. Какво да. Искаш сега този път, моето момиче? Ами искам да попитам, хванах си един циганин, който ме заряза. Хванах си втори циганин и той ме заряза, всичките само ме ебът и после ме пускат. Сигурна ли сте, че не сте им лепнала нещо, Илянка, нещо не сте ги заразили? Не, сигурна, Макка, вижте, вие проверете. Момент да видя тук. А! Трябва да си направите цито на маска. Задължително, виждам го. Трябва да се погрижите за тези неща, дамски. На маска и хинацея ми казахте предния път. Имате лек херпес. Имате едно малко херпес. Много ви благодаря, Мак. За нищо, звънете и държа много да се видим на частен прием. Благодаря ви. Излизаме в реклами. Всичко добро. До скоро.